Ej, kad je na jasu. Tukaj li biš, ne biš na ognu, o, izjaj mi, izjaj je. Mamka mu. Štuka ta, štuka biš, maj. Ne možak da je vdjehu, mamka mu. Izjaj jas tu. Пастървичка. Ще сложа тъс пастърва, защото тя потъва. Тук е малко по-дълбочко. Оп, ето е, ето е. Фанах е. Усетихме веднага. За гърба ли сами закачу? Штука ли е? Какво е? Да не е някой потика за гърбеца. Покажи се отгоре. А, не, виж тук, за остатък добре. Събиш. Нямаш много сила още. Уф, къде чак кепа мамицата му? Отпусни, отпусни. Не мога тя си взема кепа, тейпа. Идвай. Е, сега се заигра. Като гледам, петачка ги има. Или повече. Опа. Осемдесет и шест санта. Thank you.
освободи. Тъй, да видим колко кило е. Четири, шест, четирси. Обратно в реката. Май е време да отидем на друго място. Ето, фанах е. Фанах е? Да, да. Първи момент ми чукна, викам, камък. Обаче втория път, като сетя вече, че го дърпам. Не. Саши. Да не е съща от вчера, 6:30. Добре. Отпусната ли къде? Те е повече от 5 кг. Влезем. Йо! Как дек съм кил мене, варвам? Дебеличка е тъс. Он се е пак со. Ръка ми трябва. Цялата е на лапава. Се сурихам коко кава. Ето он пайна, мини ми как дек съм. Я за ним, то ти пак си това. Ето Хансо е кокона. Коко кава. Не съм да не знам къде. Ката ма. Кат. Кахак са кило, мелек. Се on hyvä. 8 кило. Se on aivan täynnä. Täynnä! Se ei ole, että takas vai otatko ne? Takas! Ihan hyvä. On nää hyvä, kun isot hauvat päästään aina takas. 97. Joo, 97. Emme syö ne. Joo. Haukki. Niin, ja kun ei se ole... Se pikku ihan virkoa. Joo, lähe. Цялата риба изяри. И един запня. Аз сикте. Цялата на лапа изяри една.